след току-що проведената процедура имаме гаранция, че на случайен принцип са избрани машините, които ще бъдат тествани и по отношение на които ще бъде извършено удостоверяването на типа устройство за изборите, за машините, които ще се използват в изборите на 2 октомври. Искрено се надявам, че до 2 октомври ще бъдат във възможност помещенията, в които ще бъдат разположени избирателните секции. Това е отговорност на кметовете на общините, съответно на кметствата, така че те трябва да отговорят на въпроса ще има ли възможност, но трябва да има възможност да се организират изборите. До сега комуникирали ли сте този въпрос с кмета? Не, до сега до Централната избирателна комисия не е пристигал такъв въпрос, но в крайна сметка компетентна е районната избирателна комисия, на територията на чийто район се намират тези села. Районната тогава да пита във вас нещо? Не, никой не е поставил въпроса до момента, но смятам, че има достатъчно време, за да могат да се организират помещенията за секционни избирателни комисии. Окончателният брой на машините, които ще бъдат използвани за вота? Ами все още не е определен окончателният. Вчера определихме допълнителен брой устройства, които ще се използват в страната, тъй като имаше няколко секции, които не бяхме информирани, че са разделени и трябваше да бъдат предвидени устройства. След определен на окончателния брой и за извън страната, ще можем да кажем точно колко устройства ще бъдат използвани.